Избори за президент и вице-президент на Република България. 6 ноември 2016 година. Препълнена зала посрещна кандидатите за президент и вице-президент на коалиция Обединени патриоти, НФСБ, Атака, ВМРО, Красимир Каракачанов и Явор Нотев в Монтана. Срещата на националистите, част от предизборната им обиколка в областните центрове на Северо-Западна България. Заедно с Каракачанов и Нотев, с жителите на Монтана се срещнаха и лидерите на Атака и Народен съюз Волен Сидеров и Румен Йончев, както и народни представители от трите патриотични парламентарни групи. В своето изказване Красимир Каракачанов обърна внимание на фактът, че страната ни се обезлюдява с 40 000 души на година. Като една от основните причини за това, кандидатът за президент на Обединени патриоти посочи разрушената българска индустрия и занемареното производство у нас. Вие ми кажете колко килограма, тук знам, че в Берковица се произвежда сирене. Кажете ми колко килограма от сиренето, което се произвежда в Монтанска област, се продава в Франция, Англия или някъде в Европа? Нито един килограм. Кажете ми колко литра българско вино се продава в Западна Европа? Може, ама не може да пишеш българско. Трябва да пишеш вино от Тракийската низина, от Дунавската равнина. Българско не може, защото пречиш на местното им производство. Там си има норми, чрез които спират българското производство. Добре, тогава ние трябва да търсим нови пазари за нашата икономика. Ако искаме хората в България да живеят, да работят, да получават пари, трябва да работи икономика, да трябва да има производство. Къде ще пласираме това производство? Ще го пласираме и на други пазари. Каквото можем в Европа, можем. Там се вижда, че не може много. Търсиме други традиционни пазари. Близки изток, Русия, Китай, Индия, огромни потребители. Само Русия, Китай и Индия са с над 2 милиарда население. Значи ние имаме, освен чисто политически и исторически причини, ние имаме и чисто икономически причини да поддържаме добри отношения с Русия. Защото глупавите изказвания на българския президент донесоха 400-500 милиона евро загуба тази година за българския туризъм. И го казвам като личен свидетел. В края на февруари бяхме в Москва с министъра на туризма и там водихме разговори с руския министър на туризма. 4 милиона туристи, които посещаваха Турция, тази година не отидоха в Турция. България се стремеше да привлече около 1 милион от тези туристи. Не успя да привлече повече от 100 хиляди. Защо? Защото таман се бяха договорили нещата, как да се дават по-лесно визи за руски граждани, каква да бъде програмата и така нататък. Българският президент отиде и се изцепи в Страсбург, започна да дава акъл на руснаците как да живеят, какво да правят, нарече Путин агресор, окупатор и еди какво си. Естествено, реакцията беше негативна и вместо 5-600 хиляди туристи в България дойдоха 100 хиляди руснаци, говорят повече от традиционно. От тези 500 хиляди, които не дойдоха, ние губиме по 1000 евро на човек. Това са 500 милиона евро, които ние ги загубихме, защото нашия президент не знае кога, къде и какво да говори. Ето това е проблема. Явор Нотев припомни на жителите на най-бедният регион на Стария континент, че обединението на българските патриоти е благодарение на достойното, мъжко и честно поведение на лидерите на Националния фронт за спасение на България, Атака и ВМРО. Той припомни категоричната позиция на Красимир Каракачанов по повод намерението на управляващите да променят изборния кодекс в последния момент. Освен, че назова нещата с истинските имена и можа достойно пред вас да поеме ангажименти за бъдещия мандат, господин Каракачанов показа как ще действа като президент. Съвсем наскоро, при негово участие в студио, беше съобщена неприятната идея на управляващите от ГЕРБ да направят в последния момент промени в изборния кодекс, като отменят броя, ограничението на броя на секциите, на изборните секции на територията на Република Турция. Тези от вас, които са гледали това предаване, участието на господин Каракачанов при Беновска, в рубриката Беновска пита, видяха светкавичната му реакция. Там, на място, той каза, ако това стане, правителството пада. Ни повече, ни по-малко. Да, правителството няма да има и да се ползва от нашето доверие. Впрочем, тези думи дадоха начало на общите действия от тук нататък и това намерение на управляващите не беше изпълнено, не беше доведено до край. Сега, непосредствено преди тази наша среща, гласуваните и още не публикувани в Държавен вестник промени сочат запазване на изборните секции в Република Турция. И това е резултат от обединените усилия и най-вече от бързата и светкавична реакция, която доведе до ясен знак и ясна позиция от страна на господин Каракачанов.
Своите пожелания за успех на кандидатите на Обединените патриоти изказа и председателят на Народен съюз Румен Йончев. Според него, Каракачанов и Нотев са единствената алтернатива пред страната ни в този сложен политически момент. Този регион беше кръщаван как ли не. Червена крепост, син бастион по някое време. По какъв ли начин леви и десни не се опитваха да налагат своя печат върху Северозапада. Те го правят и днес и ви предлагат същото. Същите тези хора искат да гласуваме отново за тях, да изберем ляв, десен президент, президент бизнесмен или президент социален, и аз не знам вече какъв. Но истината е, че на нас ни трябва президент българин. Помислете, кой може да сложи край на този гигантски социален експеримент? Кой може да каже стига до тук, спрете да тормозите хората в Северозапада, оставете този регион да се развива, напротив, помогнете на този регион да се развива, защото той достатъчно дан плати на дългия, мъчителен, безотговорен и безстопанствен преход в България. Този, който може да стори това, е кандидата за президент Красимир Каракачанов и вице-президента Явор Нотев. От бурните аплодисменти на жителите на Монтана на трибуната излезе и лидерът на Атака Волен Сидеров. Той заяви, че от всички реални кандидати за президент, Красимир Каракачанов е единственият, който може да се нарече български кандидат. Според Сидеров, Обединението на българските патриоти ще изтласка Движението за права и свободи от мястото му на балансьор в българската политика. С нашето присъствие утре в парламента, голямо, по-голямо от ДПС, защото ние ще бъдем трета сила вече, най-малката, може би втора, вече няма да е ДПС трета сила. Не си спомняте, 11 години, Атака влиза четвърта, след ДПС балансьора. И дойде това време, в което ДПС да не е балансьор. Дойде време, в което политиката да се определя от Обединени патриоти. Сега трябва да покажем обаче, че това е не само възможно, но това е реалният етап. Това трябва да стане на 6-ти. На 6-ти с победа и с балотаж, на който вече българите ще отидат и ще гласуват за Каракачанов, защото просто такава е нагласата, тъй като ГЕРБ, нека да се получат от това, пак ще обобщат. Те не трябва да се страхуват от това, че Каракачанов ще стане президент. Той ще им дава акъл как да свършат по-добре някои неща. Имат нужда от това. Да не се мислят за най-умните. Българският патриотизъм не е роден за да плаши, да застрашава някого. Българският национализъм никога не е бил шовинистичен, завоевателен и колонизиращ, както английски, френски и много други. Той е бил отбранителен, той е бил имунната система на нацията, която ни брани от външно влияние от това да бъдем разбити като идентичност. И сега този момент е такъв. Застрашаваме мигрантска вълна, която може да разбие нашата идентичност. След 5 години ще бъде късно. След 5 години така ще ни наводнят, че вече процесът ще е необратим. Ако не сложим Каракачанов като президент, който всеки ден буквално да казва: ей, това не е така, това не е така, това не трябва така. Да, няма изпълнителна власт, но има огромна власт да влияе и да обърне мисленето на хората. Това хич не е за подценяване. Само си представете един 5-годишен период, в който всеки ден или президент Каракачанов говори това, което говори тук на тази трибуна, само че пред цялата нация, от всички електронни медии, защото те са длъжни да го отразят. Представете си какъв обрат ще стане в мисленето на хората. Представете си каква мисловна революция ще се получи, защото без нея България няма как да се обърне към доброто за себе си. Ако всеки ден той излиза, ако вечер, през вечер по телевизията вие гледате това обръщение, което сега го чухте, само си представете какъв ще е резултат, какъв ще е ефект. И това ще означава бърза смяна и на изпълнителна власт, и друга подредба на парламента, и друго пренареждане на цялата политическа картина. Наистина го помислете, знам, че сега се замислите, но вижте го в въображението си и наистина ще разберете, че това може да обърне нещата към това. Трябва да стане. Трябва да стане, защото след 5 години, не знам, но къде ще е България. Просто трябва да стане. Купуването и продаването на гласове е престъпление.